За първи път във Варна се поставя целият триптих и то с почти изцяло наш състав. Започва с трилър, минава през една драма Сестра Анжелика и завършва с комедия в Джанис Кики. Сякаш цялата палитра от емоции събрана в един единствен спектакъл. При всички положения смъртта е повод, но тя не е цел на трите опери. И е интересно да бъде видяно какви са последствията от тази смърт. Изключително е трудно да се поставят и трите опери и, разбира се, престижно, защото трите са много различни по характер. Първо се чувствам много щастлива, че ще участвам в това произведение, защото, както казах преди малко, много рядко се изпълнява. Великолепна творба. Интересното за Мантията е, че самия Пучини я пише най-дълго спрямо всички други части на триптиха. Например, тя е писана, мисля, че малко повече от 3 години. Лаурета е, може би, една от най-желаните сопранови партии. Истина. Да. И естествено заради О мио бабино каро, така познатата ария. В историята по-предпочитаната за поставяне опера от трите е била Джанис Кики. Комичният образ не се играе, ти не играеш смешки. Ти си много сериозен. Колкото по-сериозен си на сцената и колкото повече вярваш в абсурдността на това, което правиш, толкова по-смешно изглежда отстрани. Но за нас на сцената със сигурност трябва да е вярно. В вокално отношение смятам, че целият триптих е доста голямо предизвикателство. Както винаги, всичко завършва с много любов. Прекрасната постановка на трите опери Сестра Анжелика, Мантията и Джанис Кики е на Пучиниевия фестивал в Торе де Лаго. Но това, което ще видите тук, е адаптация на тези постановки, направена от Якопо Сипари ди Пескасароли, диригент, и Ада Гура, режисьора на операта в Тирана, с която Варненска опера прави копродукция. Уважаеми зрители, скъпи приятели, скъпи любители на оперната музика, заповядайте на 26 юни от 21 часа в Летен театър Варна да се насладите на триптиха в пълния му блясък, защото празнуваме Пучини.